Господин Димитров, чиста победа и мнението ви за матча, предполагам сте доволен. И няма как да съм недоволен при резултат, честно, но също отбор като Ботев Враца, който за мен е един от сериозните отбори. Показателно е как спечелих също Лудогорец, мачовете, които ще ЦСКА и Локомотив Лъв загубиха изключително трудно. За мен е един сериозен тим, дисциплиниран, организиран тим, така че такава победа срещу тях няма начин да не ме зарадва. Единственото така настроението ми се помрачи от контузите, които получих, особено на Ради Апостолов, много тежка контузия в коляното. Най-вероятно скъсане предни кръстни връзки. Колко важно беше да видите такова лице на Берое след второто по време, особено след мача в Пловдив? Да, второто по време беше доста неприятно, тези 30 минути особено. Последните 10 минути не бяха такива, но може би головите, които допуснахме в стандарти на Тошко Неделев, така като че ли не биха самочувствието и увереността в определени моменти. Всеки отбор има слаби моменти, да надявам се това да е бил най-слаби момент за нашия сезон. Хубавото е, че не загубихме мача тогава. Но пък жалкото е, че не можахме да спечелим след това гол аванс, който има. На какво ще заложи сега в паузата? Ами, хубаво е от една страна, че имаме хора нови, които пристигнаха и които не са готови кондиционно физически. Надяваме се през този период да вдигнем тяхното ниво и да може да ги използваме още на първия мач с Славия. Ще играете ли контроли в тази пауза? Да, ще играем в сряда с Черноморец и в събота с Хебър Пазарджик. На Кило Лебон, какво е състоянието? Видях ли реакцията, че бяхте разочарован? Разочарован, защото този човек дойде първият ден, получи контузия още на тренировката, на контролната среща с сетъра, която играе. Лекувах ми го, подготвях ми го, аз виждам в него качество сериозно, което може да не помогне. И сега още на първият матч, който влезе, отново контузия. Това е действително много неприятно, защото аз разчитах много на този човек. Някакви подробности, които може да кажете? Мускулна травма. Мускулна травма, но те ще отнеме пак време за възстановяване и изкарване от ритъм на този футболист. А кондиционното състояние на двамата нови футболисти какво е? Не е добро за този момент. Те не са тренирали, не са играли, така че ще трябва време за да дигнат нивото. Доволен ли сте все пак от привличането на ново крило в състава? Няма начин да не съм доволен, след като аз съм го искал този футболист. Няма начин да не съм доволен. С душа на Перничко какво е положението? Май ще почнем. Има проблеми с кръста, да. Знаете, там дискова херния има. Когато се възстанови, когато е готов, тогава. Сега в момента още не е готов.